Бива горе-долу. Горе-долу. Приемливо. Вау, мишката ми обаче откача. Добре, това може да не ми е също много така, защото е някаква много тъпа. Обаче за сега. Fuck, man. Си направи един двоен чест. Леле, майко! Сериозно ли ще ми цепиш толкова много игра? Добре, това го слагам тук. Това. Не, това ще ми трябва. Това ще трябва да го посея, това го слагам. Окей. Ще ми трябва... аз имам фърнеси, аз просто му да. Да взема фърнесите от Blacksmith-а и там имам даже Coal, nice. Ще трябва поработа на то величи. Веднага ще... Пу. Веднага ще му Optifine се апдейтне. Инстал. Просто инстал. Щото... Не мога да се играе така. Когато не записвам си вада солидни 30 фрейма. Обаче сега... Просто всичко синесира. Е, така си сложим две печки. Бе, няма да ми пука много за Minecraft развит. Оу, дейм. Дейм, дюд. Много кабелстон. Както казах, няма да ми пука много за Minecraft развитието. Главно... Pixelmon повече. Затова направо ще маркирам... Какво ме гледате, бе? Педали. Направо ще маркирам тук един waypoint, ще го кръстя home. Или нещо такова. Една, две, три, четири. Там има зубата. Ето колпо ще го взема. Млъкни, бе! Кво трейдваш? А, това горе да остава. Така, аре излизате. Тапаци. Ето ще сетне един waypoint. Го направиме... Пси, някакъв такъв. Не, ще го направим някакъв... Зелен, да. Да се вижда. Home... Village... Done. И бум. Найс. Сега... Но тия тапаци не си скачат по фермите. Защото ще е много жалко. Екинс... Ако е примерно... Ел... Ако примерно някакъв нисък левел, мога да го... Мога да се пронеса срещу него. Си направя по-хубава кирка, че направо не издържам тази дървена помия. Също така... Лопата... Малко торчове... И за сега сме готови. А... Чай, аз имам злато, имам ябълки. Тук знам, че могат да се правят Rare Candy-та. Ако не знаете какво е Rare Candy, това дига левела на покемон. Моля?
Да не са сменили рецептата, what the fuck? Така, значи... О, мага! Тя нормални ли са, бе? Кой ще се занимава да... Да харчи толкова много голд за... Майко мила! Тия не са нормални. Тия просто не са нормални. Джеп! Ти си откачен, бе, бате. Да, окей, преди горе-долу беше лесно да си правиш златни алоки, обаче... Аре, стига, бе! Голд блокове! Заеби ти. Добре, да... Опа... О, Флайгон! Респирал, спирал... А, що не. Се пробвам да го фана. Макар, че текстурата му го няма. Не. Какво?! Ти баш се с мене. Окей, мерси, Бокук. Изобщо не си помисли да тръгнеш с мене. Кюбон, мисля, че ако е някакъв нисък левел, може да се пробваме. 11. Мотъргън. О, да, сваляме го. Най, 17-ти левел, кокали. What the fuck, бе, човек, бе? А вас постоянно ми спамат някакви лайнарщини. Дам поушенка. Такова още един кюбон, левел 13 този път. Ватъргън. И бе байт, какво прави? Байт. Не, чак толкова. Добре, поне взехме кокали. Това е добре. Това дъктрио ли е? Ома е сандала пак. Нумел, нумел, дъктрио 28 мила, вау. Нумел, нумел. Аз пада нумел, нумел, само нумел. Water gun, one shot please, yes. Level 18, hell yeah. Ооо, Geodude и нумел, два нумел. Найс. Water gun one shot. Е, това ще имаме силен покемон. Много бързо. О, някакво малко номел. С бъбъл го бих. Лол. Още един. Water gun, видях и там още един. Още един номел. О, два са. Water gun. Да, окей. Вау. Просто е жълто. Супер жълто. Geodude, water gun. Е, това е скоро, дигаме ле... Ооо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 
Омага. Окей. Найс. Намерихме Desert Temple. Окей, знам тия неща как работят. Долу има pressure plate. И под този pressure plate... Да махнем направо pressure plate, защото ме страх така. TNT. Окей, ще вземем TNT-то. Така. И видим какво му вчествуват. 4 бон, 3 емерод, найс. 7 ротен флеш, още кокали. Feather Falling 2. Това са за бутуши, найс. И последен чест.
Окей. Поне имаме вече злато да си направим златни ябълки. И what the fuck? Това да не са... Това мод е уникален. Това мод даже показва къде са пещерите. Това мод е малко така, нали... Горе-долу читване, обаче не ме интересува. Това мод е супер. Ако искате си го свалите, всичките модове, които ползвам в момента, ще са... долу допълнителната информация. Обаче само на тоя клип, няма ги славам на абсолютно всички клипове. Окей, поне да вземаме още две лол за легло. Добре, това е първия темпъл, защото не го отбележим като first temple. Ако намерим още един, ще е яко. Окей, значи къде беше то Geodude? Geodude. Geodude. Няма ли? Ма санцо аш обаче. Се занимава с... Q-Bone, ла. Q-Bone, Water Gun, One Shot, please. Не, защо? Ще те охапя, бокли. Deck Trio, не ми се занимава. Ай да се пробвам също санцо аш. Само да е някакъв не се кръл. Си търка гъза в земята. Само изобщо не ходи, ходи по гъз. Water Gun, level 14. О, окей. Сваляме го, един бъбъл му трябва, найс. 20 и научи Rapid Spin. Това горе-долу бива... Обаче, не ми се... Иска да го учи това. Окей, значи хаба си полшенките доста бързо. Искам да видя как се правят полшенки. Полшен... окей. Ево. Glass bottle, milk, wheat. Супер. Значи трябва да си експендвам фермата. Или по-скоро да си правя някаква нова ферма. Ого, Geodude. Искам поне да си развия покемона до... 30 да кажем. За да съм убеден, че... може да биеме по-големите левели. Кой да стия 33, е? Обаче не искам да е твърде голям левел, за да може да фащам покемони. И знам къде се спамват легендарните. Значи Мю е в джунглата. Какво беше там? Артикуно е в Ice Mountains. Да, така беше. Молтрес е в Extreme Hill. Шайни покемон! Шайни гравър! ОМГ! Шайни покемон! О, не, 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 трябва да го фана. Трябва да го фана просто. Добре, 20-28 би трябвало да... Добре, Латъргън. Добре, само да не ни убива... Окей, не го убива, не го убива. Така, окей. О, добре. Добре, така, бак. Покебол с покебол. Така. Аре, шайни! Шайни покемоните са супер рядки и ще ги обясна по-нататък шайните покемони, само ако го фана. Аре, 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 гравър. Само защото е шайни ще го запазя. Yes! Yes! Имаме си шайни покемон... Не, уоу, уоу, ще е добре за битка с...